Първо, не се натрапвай. Мълчанието е най-добрият отговор на безразличието. Ако човек се нуждае от теб, той ще намери начин да бъде до теб. Ако не е така, никакви усилия няма да помогнат. Второ, думите са като вятъра. Днес обещават, утре забравят. Не вярвай на думите, вярвай на действията, само те показват истинската същност. Трето, цени тези, които са до теб по собствена воля. Хората, които остават, когато ти е трудно, са истинско съкровище. Останалите просто пусни. Там, където има любов, няма място за безразличие. Четвърто, извиненията са избор, а не пречка. Който иска, търси начин. Който не иска, намира причина. Не вярвай на този, който винаги не може. Пето, не всички са като теб. Не очаквай от хората тази дълбочина, с която си изпълнен. Не всеки е способен да чувства толкова силно, колкото обичаш ти. И това е нормално. С възрастта разбираш. Не всичко си заслужава да се спасява. Не всички си заслужават да се задържат и не на всеки си заслужава да се отвори сърцето. Но към тези, които са до теб, бъди истински. Мъдростта не е горчивина, а избор кого и как да допуснеш в живота си.